започна едно чудене, искам ли да си купя, не искам ли да си купя, дават ли ми се тези пари или не. Моята половинка беше решил да ме изненада с такава количка. Здравейте и добре дошли в моят канал. Днес искам да ви споделя за книгите, които все още не съм прочела и чакат своя ред. Зад мен може да видите част от етажерката ми, където бях решила единият ред да бъде заделен за тези книги. Така всички книги, които имам да чета, да са на едно място, да ги виждам, да си избирам, да не забравя някоя някъде забутана и да не си затрупвам с прекалено много книги. Защото в момента се издават книги с толкова красиви корици, че понякога си е изпитание на волята да не си поръчам всичко, което видя или харесам. И мисля, че успявах да поддържам само този ред с непрочетените книги. Обаче зимата бяхме на гости и резултатът е ето това. Като тук не са само книгите от нея, имам и някои, които аз сама съм си купувала или съм получавала от месечния абонамент, който имам. В един момент се оказах с все още непрочетените книги там и тези, които видяхте зад мене. Съответно, така стакнати книгите не са ми толкова удобни да ги разглеждам. Постоянно свалям една купчинка, за да ги видя, местя и това някакси на мен не ми харесва. И така попаднах на буккартовете. Мисля, че първо в Pinterest не съм много сигурна. Започнах да проучвам откъде мога да си купя, колко струват, какви размери са. И видях, че в IKEA има точно това, което сякаш мен ми устрояваше най-много. И започна едно чудене, искам ли да си купя, не искам ли да си купя, дават ли ми се тези пари или не. И тук преди няколко дни, като се прибрах вкъщи, моята половинка беше решил да ме изненада с такава количка. Не мога да ви опиша колко бях щастлива като видях, защото наистина много исках. И сега ще я сглобим заедно с вас и след това ще подредим моят тип бяг. Ох, много се вълнувам. Сега ще сглобяваме заедно. Да видим какво има вътре. Ще сложа линк в описанието на количката, която купихме. О! Така. Изглежда широко. Много се надявам да мога да слагам по два реда книги.
Добих буккарта, инструкциите бяха ясни, имах едно-две места, където леко се пообърках. Единственото, което така мога да кажа, че ми беше трудно изцяло сама да сглобя, затова Сашо ми помогна, най-вече за да ми придържа тези кошници, понеже ми бяха леко тежки в ръцете. Така, идеята ми е най-горе да сложа книгите, които така очаквам по-скоро да прочета. На втория ред ще се опитам да събера любовните романи, а на третия останалите книги. Така, откъде да започнем? Ето тук. Първата книга, която хващам, е История за лека нощ за момичета бунтарки. Това е една книга, която бях заглеждала, но всъщност ми е подарък от фирмата, в която работя, за един 8 март. Не съм стигала до нея, може би защото имам други книги, които са ми привличали повече интереса, но сега вече като ми е на повече пред очите, може и да я прочета. Ние ще я сложа за сега най-долу. Стивън Кинг за писането. Не знам нищо за тази книга. Абонирана съм за месечна кутия към Чарли Уайлд и така, че ще видите част от книгите, които съм получавала през годините. Това е една от тях. Често казано ми е интересна, но може би просто не ми е оставало време за нея. Лайза Клейпъс, Мечтая за теб. Не знам вие какво мислите за книгите от списания. На мен те са ми любими, особено историческите любовни романи. Да, книгите не са с най-добро качество, кориците малко по-лесно се огъват, поначупват. Особено ако се наложи да взема книгата навън. Но за цената си мисля, че е окей. Това, което ми хареса в тези исторически любовни романи е, че са ми леки, неангажиращи. Винаги се връщам към тях. Историите са любовни, има страст, има драма, има напрежение между главните герои, но винаги са със щастлив край. Харесвам такива истории, дори когато те са предсказуеми, на мене не ми пречи. Наслаждавам се на историята. Имам доста такива книги. Лайза Клейпъс, Мечтая за теб. Ще се радвам да чуя и вашето мнение за този жанр книги. Идеята ми тук е да ги подредя по автор и по номера. Лайза Клейпъс, Любовни писма. Мой до полунощ. Какво заглавие, но те повечето са в този дух. Лайза Клейпъс, Женене до сутринта. Той е всичко, което тя иска да избегне. Тя не е всичко това, което изглежда. Това ми звучи доста интригуващо. Мисля, че доста добре ще се получи крайният резултат. Лайза Клейпъс, Любов на разсъмване. Любов на разсъмване. Нещо ми се запелтече езика. Джулия Куин, Как да се омъжиш за маркиз. Значи в един любовен роман, ако няма маркиз, херцог или нещо в този дух, значи любовна книга ли е? Така, какво казахме? Джулия Куин. Ние ще сложим тук. Джулия Куин, На лов за наследница. Тук ми звучи като да има някой фалирал благородник, който си търси богата жена. Да видим, като я прочета, може да споделя повече. Джулия Куин отново. Всички твои целувки. Тук ще има страст. Една такава нощ. Да видим, това е 5. Като в рая, отново на Джулия Куин. В момента не се сещам да съм чела нищо на Джулия Куин, може би съм. Като цяло тези авторки са повечето доста приятни за четене. Сабрина Джефрис хващам в момента. Заглавието отново е много скандално. Не се захващай с изкусител. Така, ще сложа ето тук.
Сабрина Джефрис в леглото на принца. Чела съм Сабрина Джефрис, мисля, че не ми беше чак толкова от любимите авторки, но книгите отново са леки, особено ако ще ходите на почивка. Какво по-добро четиво от това? Сюзан Джонсън, хващам любов извън закона. Къде да е сложение? После ще трябва вероятно да ги донамествам. Леонора Бел, любовта е дявол. Дуел на сърца. Вижте само корицата. Ще се радвам да чуя вашето мнение и за, как да кажа, старите корици на повечето от тези книги. Такива, които има в библиотеките на майките ни, бабите ни. Някои книги, като ги сравня с тях, особено като в Goodreads видя другите издания, така може да се каже, че повече ми харесват, но тези също са много приятни. Леонора Бел, дуел на сърца. Така, хайде да разнообразим с нещо друго. Трите живота на Алек Сен-Пиер на Наташа Лестър. Чела съм само една книга на Наташа Лестър и честно казано на мен стилът не ми хареса. Затова тази книга ще отиде най-долу. Така, Маргарет Атвуд. Сърцето се предава последно. Доста добри отзиви слушам за тази авторка, но честно казано корицата толкова не ме привлича, пък много често си избирам книгите по корицата. Просто това е първото нещо, което виждаме и нормално да ни харесва. Да, може да звучи повърхностно, винаги чета какво пише съответно и отзади. Така че това са двата критерия, по които избирам книга. Рядко се решавам да си купя или прочета някоя книга, само защото има прекалено добри отзиви. Обикновено просто карам на интуиция. Дали нещо ми се чете, дали нещо ми се привлича. Това също е книга от абонаментна кутия, може би преди 2 години даже, но просто си чака реда. Така че отива най-долу. Нежна е нощта на Фицджералд. Много ми се чете тази книга. Не знам защо все още не съм я прочела. Това е корицата, като е обложка просто. И това е самата книга. Надявам се тази година да я прочета. Искам ми се така да отделя време и на някои класики. Но с толкова много книги, коя е по-напреде. Слагаме и не е тук. Следващата книга е по същия начин. Портретът на Дориан Грей на Оскар Уайлд. Книгата също ми е една от тези, които искам да прочета. В момента не ми е на дневен ред. Тук имаме лимитирано издание от Чарли Уайлд, така че да, пак ми е от абонаментната кутия. И си отива най-отдолу. Нещо, което много искам да прочета. Четох миналата година 6 Таля Нежерова, доста ми хареса. Историята много наподобява на приказката на Ханс Кристиан Андерсен Дивите лебеди, като тук просто е с японски мотиви. Много леко четиво, книгата е фентази и на мен лично доста ми допадна. Това е втората книга от поредицата, Обещанието на дракона. Книгите са много красиви. Още като видях първата, си казах, че това трябва да бъде книга от моята библиотека. И се надявам скоро да успея да прочета Обещанието на дракона. Тя отива най-горе. И всъщност тази поредица има предистория, Сияйно проклятие. Корицата е малко по-различна, малко по-цветна от първите две. Също много ми харесва, така че надявам се скоро да успея да ги прочета. Да се върнем на любовните романи. Лорета Чейз. Скандал, облечен в сатен. Корицата пак е много хубава. Сега тук как да ги подредя, не знам още. Леонора Бел. Тук имахме ли да имаме Леонора Бел? Херцогът виновник. Както казах, херцозите са ми фаворит в любовните истории.
Да видим. 9. Лайза Клейпас. Попи. Тук предполагам, че Попи е името на главната героиня или някакъв нейн псевдоним, поне така ми звучи. Сабрина Джефрис. Опасна съблазън. Тук ще се съблазняват явно. Отново сме на Леонора Бел. Прекрасният херцог. Вече ми се четат тези книги, определено. Леонора Бел. Дяволска сделка. Тази така е малко по-дебеличка. Струва ми се, че ще успея да събера по 2 реда книги. Това беше едно от нещата, които много ми харесаха в буккартовете. И идваме на моята любима Джоана Линдзи. Тя ми е любимият автор в този жанр. Няма книга, която да съм прочела на Джоана Линдзи и да не ми е харесала. Както повелява сърцето. Така, сега обаче нейните искам да ги сложа ето така. Страхотно. Пасна добре. Сабрина Джефрис отново. Падението на Виконта. Това е последната книга, която получих. Рецепта за въздействие. Много се вълнувам за нея и искам да я прочета така, ако може още този месец, защото е от първата книга от издателството на Ралица Генчева, или може би сте чували като Чарли Уайлд. И е с корейски, много красива, доколкото четох е романтична, така забавна, така че нямам търпение. И това най-горе. Финли Донован се справи убийствено добре на Ел Косимано. Честно казано, тази книга хем ми се чете, хем не. Корицата ми харесва, тук отстрани има мацката от корицата. Ще видим кога ще я прочета. И тя ми е от абонаментна кутия. Горе-долу повечето, понеже си водя списък на колко книги съм прочела от абонаментните кутии, така повече от половината чета. Така че мисля, че добре се справям. Аталанта на Дженифър Сейнт. Чела съм Електра. Мисля, че беше на същата авторка, ако не се лъжа. Хареса ми книгата. Харесвам гръцка митология. Просто миналата година не стигнах до нея. Отново е с корейски. Корицата ми харесва. Това най-горе. Homo Deus. Кратка история на бъдещето на Ювал Ноа Харари. Чела съм Сапиенс. Книгата ми беше харесала. С тази разлика, че по средата малко ми доскоча, но началото и края бяха интересни. И имаме Homo Deus. Но кога ще стигнем до нея, не се знае. Сега тук ще можем да я мушнем. Тук така на Або. Тази книга ми е подарък от моя приятелка, която беше на представянето на книгата. Не знам нищо за нея, не знам нищо за автора. Малка е, май с разкази. Ще й дам шанс. Леонора Бел. Да превъзпиташ херцог. Херцог. Има ли херцог? Там сме. Луис Бекшо, жена от класа, отново на SBB Media. Тези книги, които са от поредицата световни бестселери, също мисля, че доста добре. Поне това, което аз съм чела и съм попадала, са ми харесвали. Тази и Нора Робърт, свидетелката, са ми подарък от леля ми. И имам желание да ги прочета сравнително скоро. Така че ще ги сложа тук отгоре да ги виждам. Оризовата майка на Арани Маника. Чела съм на тази авторка Японският любовник и книгата ми хареса, така че
нямам търпение да прочета и тази. Мадмуазел Айфел и кулата на любовта. Отново сама съм си купувала. На Лемур. София Вяр е авторката. Мисля, че е много мой стил книга. Тревожни хора на Фредерик Бакман. Нищо не съм чела на Бакман. Тревожни хора ми е от абонаментната кутия. Курицата ми е супер забавна и все се каня да я прочета, но не стигам до нея. Леонора Бел, опасният херцог. Явно Леонора Бел пише само за херцози. Леонора Бел. И каква е изненада? Покоряването на херцога. Тук сме на вълна херцози. Римска тайна на Карен Слоун. Карен Слоун, това, което съм чела, не е моят автор. Много добри отзиви има за нея, но просто аз с нея не се харесвам особено, макар че всички казват, че Римска тайна, която е първата книга, е най-добрата им. И се надявам лятото да стигна до нея. За сега обаче май ще служа по-долу. Следващите три книги са Маестра, Домина и Ултима, Кодексът Екскалибур, Джеймс Дъглас. Надявам се, че ще бъде свързана с легендата за Екскалибур и надявам се да ми хареса. Ако някоя от тези книги ви е интересна и искате да научите повече от нея, мога да я прочета по-скоро и да ви споделя мнението си. Мери Джо Пътни, Изгубеният лорд е следващата книга. Тук ми харесва, че ще мога да си ги събера на два реда. Лорета Чейз, Куприна за съблазън. Лорета Чейз отново, Изкусителка в кадифе. Лорета Чейз, Херцозите предпочитат блондинки. И тук имаме херцози. Много херцози. Лорейн Хит. Така. В леглото на дявола. Вижте колко скандална корица. Джейн Федър. Брак по сметка. Тук е по-прилична корицата. Кристина Дот. Вещицата. Честно казано, тази корица лично не ми харесва. Любимата ми Джоана Линдзи. Подаръкът. Ново Джоана Линдзи. Преплетени сърца. Това заглавие ми звучи доста познато. Трябва да видя дали не съм чела книгата. И отново Джоана Линдзи. Обичай само веднъж. Джоана Линдзи, Скандал и още нещо. Розата на Уиндзор. Това също ми звучи интересно. Надявам се да има исторически елементи, но не любовни, както е вторият ред. Джулия Куин. Тайните на Ричард Кенуарти. Тази авторка сложихме ли някъде? Сабрина Джефрис. Удоволствието на принца. Сабрина Джефрис. Съблазняване на опърничалата. Следващите три книги са част от поредица. Чела съм Зимната, която се казва, мисля, че Зимна приказка. Имаме Пролетна магия, Лято в Италия и Есенна идилия. Тях си го купих с едни ваучери, които ми бяха за подарък за рождения ми ден от мои приятели. Така че веднага ги оползотворих за книги, които искам много да прочета и те отиват най-горе. Кари Сото се завръща. Тази книга толкова не ме привлича да я прочета. Част ми е от абонаментна кутия. Може би защото просто е на спортна тематика и това не е моето нещо, но някога ще й дам шанс.
Никога достатъчни, след края за винаги на Симона Стоева. Миналата година срещнах Симона Стоева на алеята на книгата във Варна и много ме впечатли позитивното отношение, много е готина, много е мила. Чела съм Всички ние сме мечти, много ми хареса, така че не се колебах и си купих първата й книга. Мисля, че тази е първата й книга. Тя е учила тук, но няма толкова място. Дали ще влезе тук? Сабрина Джефрис, Завръщането на негодника. Сабрина Джефрис, Желанието на херцога. Сабрина Джефрис, Див, необуздан и твой. Това звучи пикантно. Леонора Бел, Дяволска стълба. Мери Джой Пътни, Дама по рождение. Джуд Деверо, Нежен ангел. Освен Джоанна Линдзи, Джуд Деверо ми е друг любим автор. Не колкото нея, но книгите също ми харесват. Тереза Медейрос, След полунощ. Тереза Медейрос, Крадец на сърца. Каролина Линтън, Печелив шоблок. Пътуване към дома. Автобиография на един американски свами, Радханат Свами. Това е малко по-философска книга. Рядко чета такива книги, понеже малко са ми по-сложни, но се надявам тази да ми хареса. Искам да я прочета скоро. Край останахме с последните книги. Синият час на Паула Хокинс. Трилър, доколкото се сещам. Това беше книгата от кутията на Козирог в сайта на Чарли Уайлд. Просто не съм стигнала все още до нея, но ми е една от желаните за четене. Нашето вечно утре, Габриел Зевин, отново от абонаментна кутия. Изглежда ми доста дебела и честно казано в момента не ми се чете. Но пък четох няколко положителни отзиви. Малки тайни на Дженифър Хилиър. Пак е трилър. Мисля да я прочета, може би есента. Праскови мед и вино на Хелена Холмстрюм. Беше от една есенна кутия, която си взех. Чела съм Канела с някакви звезди на тази авторка. Коледна книга, много е хубава, препоръчвам ви я с две ръце. И последната е на Мачо Перем. Гледах сериала Есента и зимата за първи път и много ми хареса, затова реших, че много искам да прочета книгата му и я глася за този месец. Това беше всичко от мен. Ще се радвам да кажете какво мислите за буккарта, дали има книга, която сте чели от тези много ви харесва или тази, която все още отлагате да прочетете. Ще се радвам да се абонирате, да харесате видеото и да оставите коментар с какво мислите, какво ви е интересно, какво ви се гледа. Благодаря ви, че бяхме заедно. До скоро!